Така, това, което правя в момента е да обработвам кожичките съвсем внимателно, без да с кратки движения, без да има препилване върху върху нокътната плочка от фрезата. Така. Ще покажа само тези двата в момента. Ето, обръщам посоката, за да третирам от другата страна. Ето как изглежда. Така. Така, сега с другата приставка просто ще се опитам малко да направя по-голямо, така наречено, джобче от кожичката и нокътя, за да могат да бъдат освободени малко повече нокътчетата. Така. Ето как изглежда след като приключихме обработката с електрическата фреза. Готови са за изрязване с ножичката. Така, ще започнем изрязването на кожичките, само че ми трябва и другата ръка. Ще се опитам да ги направя така, без една ръка. Съответно. Малко ми е трудно с една ръка, затова сама ще ги обработя и след това ще ви покажа точно. Добре, нека да пробвам така по този начин. Съвсем лекичко. Не знам дали се вижда на камерата. Ето. Без да се нараня кожата. Сега ще я направя разреза. Не разреза. Сега ще направя изрязването на кожичките гладко и финно. За това ми трябва и другата ръка, за да мога да издърпвам кожата далече от нокътя.